Моментите на мълчание понякога казват много повече, отколкото думите. Но мълчанието често боли. Знаеш ли какво е да се чувстваш самотен, дори когато си близо до някого, когото обичаш? Колко пъти ти се искало да признаеш какво чувстваш, но страхът от реакцията и неразбирането са те спирали? Колко пъти ти е било по-лесно да се скриеш зад фразата «всичко е наред», вместо да споделиш какво наистина те измъчва? Несподелените емоции изграждат стени. Стени, които стават всеки ден по-високи. А в един момент се оказваш сам, скрит в собствената си болка и несигурност. Всяка връзка започва с страст, радост, привързаност, нетърпение. Но в един момент настъпва затишие. А това затишие може да бъде по-страшно от буря. Защо? Защото когато не споделяме мислите, чувствата си, това, което ни тормози, умираме малко по малко, а със сигурност и нашата връзка. Но не всичко е загубено. Винаги може да се намери решение да споделяш чувствата си без страх, без вина, без притеснение. Какво можеш да направиш? Признай пред себе си какво чувстваш. Много често ние самите не можем да разберем какво ни има и какво всъщност ни притеснява. Когато започнем да споделяме открито с нашия партньор, близки или приятели, може би ще разберем. Намерете подходящ момент за разговор. Ако видиш, че партньорът ти в този момент е раздразнен, дали това е най-подходящият момент да поговорите? Или ако виждаш, че той в момента е заед с някаква дейност, дали е момента сега точно да поговорите? Много често се случва неподходящият момент да води до неразбиране и невъзможност да се сподели това, което ни тревожи. Говорете открито и с любов. Приемай човека, с когото говориш, като довереник, човек, на който вярваш, човек, на който можеш да се уповаваш. Ако не изпитваш тези чувства, това е първото нещо, което трябва да отработиш. Как можеш да върнеш уважението в своя партньор? Слушай активно. Много често ние искаме да споделим всичко, каквото ни се е случвало. Както се казва, да превърнем отсрещния в кошче за душевни отпадъци. Но той може да постави своите граници и да не желае да ни слуша. Същото нещо може да се случи и с нас. Много често хората допускат грешката да говорят. А когато отсрещния има нужда да сподели, те нямат време да го чуят. Ако искаш да подобриш отношенията си с приятелите си, с партньора, с любимия, научи се да слушаш, даваш и получаваш. И когато постигнете този баланс, вие ще можете открито да споделяте това, което ви тормози. Изграждайте това доверие стъпка по стъпка. И Рим не е бил построен за един ден. Дайте си възможност да се върнете отново един към друг, да се опознаете, да разберете защо са влезли тези трудности във вашата комуникация, защо изведнъж си се притеснил и не можеш да споделяш честно и открито чувствата и мислите си. А знаете ли коя може би е най-честата грешка? Ние си мислим, че другия трябва да дойде и да разбере какво ни има, без ние да сме му казали каквото и да било. Ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да го споделите с ваши близки и приятели. Ще се радвам да споделите в коментари как вие се справяте с емоциите и чувствата си. Умеете ли да споделяте с вашите близки приятели и партньори? И не забравяйте, всеки един от нас има правото да бъде чут.